Всички очакват голово шоу от ПСЖ и Атлетико в старта им в Световната клубна купа. Представям ти BetTPX прогнозата за резултатността с 4-те водещи фактори. Чуй ги и после да коментираме. Дозирането. След изтощителен сезон, играчите на двата отбора се пръснаха по света с националните отбори. И всеки от тях знае, че за печеленето на Световната купа ще е нужно раздаване в още цели 7 мача. Тоест, никой няма да скача да решава нещата още в дебютния в груповата фаза. Пък и предстоят двубоите с по-слаби опоненти. Отсъствията. ПСЖ ще е без най-резултатния си футболист от миналия сезон. Дембеле. 33 гола и 13 асистенции. Баркола може и да е готов след контузия, но не и в топ кондиция. Ефикасните стрелци на Атлети пък са раздясали след над 3 седмици без официален мач заедно. Защитите. ПСЖ допусна 3 гола в последните си 5 мача и не по повече от един в тях. Юшикчиите дадоха също 3 попадения в последните си 6 при 4 чисти мрежи. А на вратите ще са двама от топ 5 света – Облак и Донарума. Чоло контрата. Диего Симеоне ще контрира летящите бекове Хакими и Мендеш, съответно с Галан и Йоренте. В центъра пък Бариус, Депао и Галахър ще затапват Витиня, Невеш и Фабиан. BetTPX безплатната прогноза е под 3,5 гола. Операторите в България дават ставки над 1,50, което за нас е супер стойност. Имаме обаче и премиум прогноза за матча с ставка над 2,20. Вече е качена в сайта на BetTPX. Влез, абонирай се и я виж. Спорно!